Здравейте хора, днес продължаваме с редовното качване след обилната почивка от 5 години. Днес ще подсъкаме, какво да подсъкаме днеска? Може би Brawl Stars малко, около 2-3 игри и съм много благодарен на хората от моя клас, които ми помогнаха да достигнат 90 абоната, само още 10 до голямата цел, именно 100. И след още години ще постигнем и по-големи цифри. Пускаме Brawl Stars. В момента малко е силно, съжалявам за което хора, но това е живота. Така, взимаме стари дропа. Добре, Brawl Ball ще играме. Виждате 21 000 купи. Преди 4 години виждам на екрана 8 000 купи съм бил, така че сериозен прогрес има. Кой иска да видим? Така, начало на играта. Така, Гео имаме. Гео много мизерен. Много тъпи нови брови. Много ми дивса старата Brawl Stars, но защо махат кутиите тия первезници? Не, да, добре. Възвръщаме OG Ascent. И сега ще поведем най-вероятно. Няма да къде бягат тия пулкове. И 1-0. Ще изиграем точно 3 Brawl Ball игри за днешния епизод, който ще е около 10 минутки. Ще имаме работа след това. Така. Ето ме. Браво, момче. Ако върнат боксовете между другото, ще направя готино завръщане на Supercell. Използвам хиперчарж. И аз не знам какво направи. Не знаете, че мога да пускам влогове от време на време. Ама няма да е толкова често. Биеме. Скоро може би най-добрия броуля в играта. Но това балончето не е лошо. Колко обаче. То ме ланшотна. Пусни къде в прибътиш. Има много. 84. И хора, победа! Браво на Алекса за гола му. Ай, ще изиграем още 2 батъла. И там. Play again. Така, продължаваме с нашата игра. След като обсъждаме тук едни аналистични работи. Не, това беше мизерен гол. Пишете в коментарите дали искате малко по-кратки или по-къси видеа. Или да възвърнем някоя стара поредица, примерно критика от Minecraft или нещо друго. Но проблемът, че има някакви брови, дето аз нито ги знам, нито нищо. Не, кога се бра. Патока. Дебелия патока много гнусен.
случай е мега добър. Браво, Мортис. Но потока няма спиране. Това може би заедно с котката и маймуната са най-добрите броуни. Но много тъжно това Brawl Stars, че някакви котки и маймуни гледате какви глупости си дават. Хиперчарджен. Ужасен старт това от моя страна. Супер. Не е супер положение. Ужасно положение. Дебелият поток много дразни и е бърз. Сега къде отидете и той не знае. Кидай Мортис. Еми биха ни хора. Ще изиграя още една игра. Последна за днес. Само 3 игри, но да. Пак е нещо, обещая да съм активен. Няма да ви лъжа. Много ми се занимава с YouTube, но дано продължи така ентусиазмът, който имам. Доста по-високо видео на качеството ни очаква, след като стигне 100 абоната, защото 100 абоната ми донасят пари вече. Около 4 лева на клипче с 100 гледания, пак е нещо. Пропуск. Мизерия. Скуик е там нещо прави. А това е толкова гнусния. Подай го, не му е подава. Колко забива, бате. На едно друго видео гледаме и той доста забива. Сравнение с сегашното качество, естествено тези ще сравняваме модерния телефон с старички. Скуик като прави глупости. Не знам как съм жив. Но, който е жив, той знае. Добре, убиваме го това. И Скуик, всичко е в ръцете на Скуик, но той... Скуик е абсолютен мизерник. Така. А иначе може да последвате и акаунта ми, може да последвате и Дамян и Иван Влогс. С него имаме партньорство, може да се каже. В YouTube. Okay. Много често умирам, това не е добре. Браво на Скуик. И 1-0. Ужас. 1-0. Ти ще ни бют. Еми, може да завършим с загуба, има някакъв шанс. Ама не е добре това. Взимаме топката. Малко стегнато. Сега ще изрите напред, но не сега. Няма как с Алди си да биеме. Може да споделите и някакви коментари, позволявам ви. И ми загубихме, това е положението. Втора загуба, 3 игри. Не особено на положение, както казва един учител. И хора, това ще е за днешния епизод. Утре очаквайте ново видео. Може още днес вечерта. Надявам се всеки път да ви е харесал, въпреки че не беше толкова успешен. Ето даже малко опенинг. 100 точки. Не ми стигат. Добре хора, ще отворим и е това. То какво е? Само да не са някакви тъпи точки. Добре, става правилно. И 50 коин. Така завършва днешното видео. Надявам се да ви харесало, ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, за да ме следите по-редовно. Аз бях Shadow Knight. Това е моето подвизаващо име. И до нови срещи.